Не сме в Бокуците на Ефирам. Ние сме пак за 125-то. Днес ще ни гостува втория водещ Венци Куюмджиев. Здравейте! Айде да тръгваме, айде! Най-новия ни Да разпитваме хора! Ето, там е гей! Ето този! Ето този ученик! Господине! Какво ме водите? Ние сме в Бокуците на Ефирам. Барни! Какво мислите за това по-бързо? Ама сега добър. Ами, просто... Да, слушай! Името му... Кажи ми името, тръгваме! Какво? Името е гадно, много е добре! Вие! Гледате ли... Претенденти. Ами да, гледам ги, но не гласувам за тях, гласувам за вас. Вие го знаете? Какво това бе? Това е новия модифициран кадър. Някой партия зад! Така, аз имам също микрофон, който е пълен с вода и може да пиеш на други въпроси. Това са новите модели микрофони. Как са госпожите с това училище? Математика ли ти? Сравнение на оценката. Да. Браво! Сега ето да питаме. Не бутайте тука! Както би трябвало да ни знаете, ние сме преднаденците на господари на Хо. Я пак? Ние сме преднаденците. Преднаденците на господари на Спира. Знаете ли? Кой съм гледал, тъпо е! Чак. Разкри тайната, че те са от мнението. Сега, как всички госпожи ученици? Ами, за кои? Какво бе? Гледай, бе, ще мене, не ми го навери по Ами... Гледай камерата. После мене ще ми интервюира. Добра. Давам много добре. Ами, по математика си давам 6, по български давам. Абе, много интервю. И така нататък, се тая. Ама от 1 до 10 ли? От 1 до 10. Нека да питаме този младеж, както гледаш. Госпожата подължава има да здрасти. Какво е ти качество? Господина, подайте. Гледате ли господари на Ефира? Бокуците гледате ли? Тях? Ние сме бокуците. Вас. Махнете това! Рекламираме си Скрийте тука! Скрий тука! Господините в това училище. Тя мамна. Драко! Бих казал 11. Браво, на вас! Знаете ли сте в това училище? Да. Знаете ли сега да се преместите? Да. Добре, нека да попитаме някой. На мен се Айде бързо! Бързо! Не, стигаме! Към следващия! Бързо! Къде отиваме? Ето да мадре! Питате някой по пътя, човек! Аз сега да видите! Нима бутай! Нима дърпай! Нима дърпай! Долу на колата! Натам! Двама! Намерихме двама! Супер си! Предостави ми отговорете. Много дълго дъвчеш. Не може да се побързия, бе! Реклами! Искам, гледайте! Сега ние сме Бокуци на Ефира. Добре, той стръгва! Ой, папа си беше. Бокуци! Само така да си диреш. Вие от кое училище сте? Аз не уча. Така!
Но си хартия, туалетна хартия си Това са някакви там хартийки. Ето си това да пожара се топля. Добре. А вие, ако учихте кое си бихте играли? Аз съм на 40 км ми при. Гледайте Оне беймасите идват. Оне беймасите. Гол сега. Правя стея. Къде ходим? Добре, снимай, айде. Ще ви сгази кола! Ще ви сгази! Нека да ви Ох, не в корема. Чакайте. Как се го И това посоча. Евелин, ти отвеждате до ноде. Кажете. Вие кое бихте избрали? Букути да трябва да мерите ли? Браво на вас. Аз те не сте интервюирали. Ах ти стигани. Ще го запомна. Утре ще си мъртва. Айде чекай, бе ти няма да има водеш. Майка ти е красна тая. Значи трябва ни охраната. Трябва да я вземем здраво. Айде бързо! Минава бус! Чакайте! Сега ние двамата ще вземем награда на Букути Ефира. Да. И тя ще бъде... Курус козета! Някой ков за букук. Сега ще ни интервюират. Нека да видим някой ден. Я дай едно. Away! Всички се пуска в нета, дай ми... Пристигна награда от Букути Ефира. Ето е и нея. Сега да видим. Златен колец! Златен колец, хора! Да не сте ми интервюирали. Дай я Букути Ефира. Ето я. Аз се умитам! Къде е златния колец, бе? Гейте да баха колеца! Някой го изхвърля. Тази там сега изхвърли своята награда на скумата. Много да причи хора! Елате да видим някой. На там. Вижте секс шоп. Трябва някой ден да влезе. Ама той се премести на пътеките! Ама не пиша. Ако ми комбинаш с интервюрайте на мен! Бип! Абе, вие не разбрахте ли, че тя няма да ви се Ема си причини жената, остави я! да попитаме някакви неща? Не. Да питаме тази као. Не е толкова досадна. Чайте по-насам кадър да дам. Да интервюраме он. Ей, Жот! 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 Очевидно този човек малко се сумува. Драго е! Ненормален! Толкова близо ме си. Тук той един човек се взяде. Не снимай как го обвивам. Имате ли нещо да кажа? Моля те, искам нещо да кажа. Какво? За да бъде... За да бъде по-известна. За да бъде по-известна предаването, питате случайни хора. Съвсем сериозно. Някоя жена, някой мъж. Ето там! Случайни мъж! Ей, пера! Оставете го, Драго! Нека да попитаме някой в цирката. Елате в мен! Тук имаш 4. Не трябва да се прибериш. Барни загуби. Сега отиваме на спирката, да ще питаме някой. Чакайте! По-бързо, операторе. Ще нас се убите, хайде. Чакай, бе. Не заставай. Пътеките им пуч, хора. Тук ли сте? Сега, вие Път, видим ли какво? виждаме, вие за че му беше го спитала. Абе, ще ги взема за пародията, да. Очевидно човек на теб, аз обаче да се вземе и казвайте. Кажете, какво има да ме питате? Теб те питаш го, маза. Вие ще мога да скажа. Ама моля, господин, не скочи. Ай, ще ходиш, мангал. Сега. Добре!
Симо как ходи, гледай сега, папа. Гледай как Симо ходи. Не, аз. Гледай. Матия пиха. Това е най-новата ни реклама. Да. Падаме. Айде към натам, да. Екипа! Имаш екип отива към... Към местопрестъплението. Новия HTC Beats Audio може да го купите само за 299 лева. Добре си реклами. Минаваме между народа. What the fuck? Това с мен. Така. Не интересуваме кучето. Къде е видя куче? Док! Ей, Док! Ела така! Кучо! Упажихте по мяра. Здравейте ви, случайно господин. Гелище. Дефода мадре. Оператор, там! Ето това, има господин. Ей, страта ми ръката с тази камера! Вие в кое сте? Как можах? Какви сме? Вие в кое сте? Пак. Какво? Бум! Ние ме педан, нали така? Да. Пардон, господине. Вие сте все в баница. Пардон, Аница. Пардон. Очевидно имаме тук една... Нека отидем нататъка. Мама! Яде дюна там! Натам! Този вие сте младо вино. На 6 годинки. Той е много младо. Дай младото ви. Сега, реклама за кожени обувки. Кожени обувки. Най-грозната обувка на света. Обувки, най-добрата кожа. Спираме рекламата. Геска Бус. Спираме рекламата. О, ето е най-добрите. Не знам. Бегаска, безспорно. Как? Да се ми ходим. О, будбърко. Чапанки! Тихо е. Така. Вижте най-доброто нещо, вижте ги. Уча война. Така да интервюираме хора. Намерете някой по пътя да го интервюира. Айде интервюраме. Има баба на отбре, ако искате да я питате. Бабо. Питаме някой. Като мен. Дани. Ами, той гледа... Нещо. Как беше? ХНХХ или как? В момента пътявам един човек, той ни говори, но още не разбра, че сме с него. Дето да мадам. Май да разбра. Дранкалка намерихме. Птици. Господине, кажете нещо на нас. Кажете ми нещо. Защо тук не слышно? Тайга. Няма хубава прав. Господине, бутах се табела. Заслужава златен бук. Златно списание, ще да го си. Златно орехче, вземете орехче. Влезе вътре. Този господин. Кой влезе вътре? Влезе го. О, тотото. И златен бук, той го заслужава. И... Клипа кога ще свърши? Ние бяхме от Бокуците на Сира с втория водещ Венци Коинджиев. Влезе ти, бе. Нитко Зарано. С този играч. И това е част от екипа, аз съм отзад, ама се показвам, защото ще опащат хората. С Бокуците на Сира. Това е Бокуците на Сира. До следващия път. Да. И ще посоим малко интро.